така и за изцеление. А, улавяла ли си се, че има в живота ти моменти, в които все едно си знаела нещо, което всъщност няма откъде да го знаеш? Да, абсолютно такива моменти има. Не са един или два. Дори ми се е случвало краката да ме понесат на някъде, главата без да знае защо и след това Да, кажа някъде, където е трябвало да бъда, без да знам предварително, че там ми е мястото. Така че да, имал съм не един или два такива случая в живота си. да. Да, това са хората с 20 аркан. Те и виждат отвъд логиката. Много често разчитат на интуиция, на знаци, всичко това, нали, което е около тях. И, както казах, дори не знаят защо. Но естествено, нали, ще говорим, когато си говорим, нали, за анализи, винаги в човека има и положителна и отрицателна страна.